Дай да им какво ще правим сега. Ходим горе да ги бием. Какво ще правим сега? Давай, им ти са. Или напреде, напреде не нагоре. Сега сме се качвали нагоре. Пак почваш ляво дясно. Да ги бъркаш. Ем, бъркаш. Гледай къде са на картата. Да. И не очаквам да следвам един път. Долу е така трябва са. Е, кари е. Не е така долу. Искаш я повече нормално. Без книги. Безполезни ти. Колко скил искаха? 425, Jesus. Трябва да ги правиш на тънкови на филийки и базилиските. Да, е, тъй чисти два и бой. Някой пак е набрал на базилиските. Не знам какъв е този петиш да ги правиш на салата си. Дигна левел базилиска, като го заколих. Същата анимация. Интересно. Ми става на купчена... Да. Пъскаш ми нещо. Ядеш ли пак? Не. Такова е. Такова е? Вземи си една мрежа от тия парталници. Замал съм си. Аз ще се хвана драконче. За коти. Ми, мисля, че... А, не, трябва да го върнем после хваща към дракона. Най-вероятно. Наряза ли базилиските? Да. На тънко и на филийки съм ги направил. Той пак намерял деца 5-1 в друг. А, не точно, ама почти. Уант. Вау. Радвай. Той. Че не сме половили даже зоната още. Преполовили сме. Това е под въпрос. Дишай, бе, дишай, ще изтъркаш килима, бе. Тя след като луна дебелана седя отгоре. Нищо ми се скъса. Няма проблеми. Нали? Да. Ти няма да взимаш другия килим. Не, не ми се занимава с глупости. Току-що нарича тейлоринга глупост. Еми, той реално казвам не е глупост, обаче просто е болезнено фарменето на тези неща. Мисъл на... има един плод специфично ли трябва да го таковаш. Го правиш. И добре. Той струва да си продавам бъбриците, трябва да мога да си крафна едни керля са лигащи. За който са гащи пък точно. Защото те са единствения фактически айтъм от там, от тейлоринг, който е става. За мен. Чак той. Другите са супер половинчати.
като цяло на мен ми е приоритета хит, хит, хейст и крит. Мастерът ни ми е много важен стат, като цяло. Как го е? Ми, бърнин демиджа най-важния. Напротив, нищо общо няма с реалността. Хита пък, ако ми кажеш за котия. За да оцелваш, примерно? Почти трябва малко хитници, трябва кой знае колко. 17% да. Да, сигурно. И аз в момента имам 13, така че. 14%. 17% абсурд да ти трябва толкова. Еми... Толкова ляв да си. Еми, за да не пропускаш босовете, толкова ти трябва. А то е за последните босове. Еми, да. За, не е за последните босове, за босовете като цяло е. Слава. Окей. Okay. Това е общото, което ми трябва като приоритет статуите. Мастерето е ме. За фаера. Което е тъпо. Еми тъпо е, ама това е положението. И еми за това тъй, че... Ръга е. То в мен на хитници трябва. Дявай, ама в момента не мога ги мисля. Което е супер фани. Та е разликата минимална, защото ги мисля в гарялто. Така или иначе. Къде си ползваш айтема? Да е. Заради кристала. Сега е там. Там толкова? Още едно място трябва да го ползваш с кристала. Да бе, ама много неепично беше. Тук няма друг кристала. Портал. Ще ползвай си пак кристала. И сега познай, влез в портала. Е следващия квест. Не. Тук само ги затваряме, тук ни влизаме в порталите. Оп. Това е... не е много... интересно, да го кажа. То с пак левелим, левели така надигат. Трябва да е нацепен вече. Ехо. Може би ще е нацепен. Тъй като гледам... кризни дръвчето. Това е ясно.
Имам, имам. И към къщи. И нищо, и нищо. Към къщи. Не още. Няма къркамъка празен. Пак ли ще трябва да го бием? Не, докато са спауне, има време. Оха, не мога да повярвам. Не дадат бек. Трае. Да. Който бек е малко нерелевантен. Шанс. Но все пак ще се го дезинчантна. Няма лошо. Поне има какво да го правиш, освен да го продадиш. Така е. Хънтъра трябва ли му експертиз? Не. На Warrior-а му трябваш. Квесто е тук вътре, окей. Салама Ашала Норе. Къде е то с квеста? Аз съм сляп. Това е. Дънджона. Ми, по него имаме вече. Евентуално, ако навкара в дънжона, ще може да го направиш кое стане. Добре, а другия той ли е там, е? Кафа е за честно. Другия е The Very Earth Beneath Our Feet. Макар е отвънка. Аха, усъри. Отвънка, да. Никой иска, че с моето го върнем с дънжена да ни свети. Той е тук горе. Да, бе.
with you. Което и да искаш. Трябва да има. Да, тук правим меле. Има прибика от куч. И? То голямо полване, така да го спънеш този. Половин километър. Така направих. Меле, беше тук. Килим. Трябва да отидем да помогнем на едни шамани, мисля, че. Това беше най-досадното от всичко, да. Много хубаво, трябва да отпочнем два матки. Но то трябва да го имаш, бе. Кое, бе? Кое са? Кое са? Трима трябва да... Не само им. Трима трябва да им помогнеш, трима трябва да препълниш. Нали така е 6 кора. Е, това препълнането го е готово вече. Нали ги спънахме преди малко. Да, да, да. Да е, такива камъни ми трябва. Ето. Ето. Не, бе, тези големите не ми трябва вече. Да, бе, да, бе, чакай. Хугара. Трябва да намерим тези, трябва да им помогнем в момента от тях търся. Ето го, ето са стрелката. Пис. May the ancestors watch over you. И как точно им помогна? Като убием този. Шишко. Ето, помогна. Изпита ли че? Не. I was born to fly. May the ancestors watch over you. I was born to fly. I can't cast that. Дай сега чака. И там има още един, че трябва да му помогне. Да, иди са.
И третия ще е някъде в района. Аха. Ето какъв страни трябва да бъде. Някъде. Аха, ето го, ето най-вероятно. Аха, ето го. Добре. Давай, спъвай. И трябва да убием и елемента вече за пиздец. Окей. Те там е направо безполезен вече. Готов? И... Да. Давай да видим следващата партия. Кой стои? Релакс. Оки-токи. Эломор. Лета. Че ми да говорим с един елементал? Давай, давай. Did you mistake me for Diamant? Or perhaps some whimpering, compliant stone trod who cares? If you seek peace, relinquish the world pillar and leave Deepholm. This is our realm. Your only welcome here shall be found underneath my stone foot. Yes, so frakna. Pratima. Orbita. Върна ли те на бърз? Не, пратима направо на другия край на картата. И едни елементали решават, че трябва да му гонят и те до другия край на картата. Е, така, забава. Интересно. Ох, не се спряха те скоро. Ау. Да. Сега ли? Добре. Окей, хубаво. Майде. Пауза 5 минути. Туле. The other stone lords have already heard my words. They should show you a degree of trust. At least enough so that you can prove yourself. И... Ооо... Брат... Брат... Изто за мен? Ако искаш да отидем да разтварим и да минем квестовете долу или продължаваме тези? Ми аз съм... Ако нямаш място... Е сега като кацна, ще пробвам да разчистим малко. Не, не, добре. Тези.
толкова е малката, че не я видях. Тос. Ето. Заклещане. Жук от мърда. Оха, един я пусна, другия нищо не пусна. Това ще е яко. Така. А, той ги има и на подземята. Ти очакваш всички да ти пуснат. Да, не е още. Като още. I don't have a target. That's still the charger. Има кръста в тос. Да. Тя трябва да се живим още. Още двама тиквеника. А камъка. Пак и ако се ги се скрива, а? Ето. Да, но... А, е така. Ей, тук има още един. Ти се? Да, е готов. Имаш
най-вероятно в инвентара се певал или не. Къде е певал? Това казва къде е това нещо. Да. А, ето го. Появи се. Мисловал. Ага, добре. Странно, ти малкото... Малкото пашкика. Тя още по-малка да бяха направим. Е, пебол, нали си пак трябва да е малко. Е, да, ама чакай. Добре, и... Там сме. И... О, пебол. И... Аха. И... Почва ли са нещо из вас? Да. Майко мила, майче се. Буха. Ми е нещо... Напри нещо по въпроса. Какво? Ти агро. Давай, да. Мога да взема, че съм един шамар. Не си, че мога да таргета някой за още. Да, пак беше. Това бе и забавно. Кой е тиш? Имаш тръпка. Квест. Смятам да погледам цветята обаче. Не си ги гледал скоро. Да. Трябва да се обаря по телефона през това време. Да, ама трябва да ги лутваш тия си. Too far away.
I'm out of range. That's still recharging. I can't cast that. It's too far away. I need to get closer. I can't do that yet. Esse acho que eu vou. Tracante. Так, той има колкото искаш. Have a target. I need to get closer. It's too far. Well, practice today. That spell isn't ready yet. That's still recharging. Вършим от момента. Да, към кога прави сестрите. Ами, ще ми идват трънките на гости. Да. Да. Не мога. Да, го убием етос. Просто така. Да. Бой по тес и лутай. Остана да не те дисконект. Занимават ме. Пак се почва. Какво събираш, че тук е? Прилепи. И прилепи. Petrified Stone Bed. Де го взема този квест? Ти си го комплитнал този квест. Окей. И си и медикалинаш някакви други. Казва, че си го комплитнал. Давай, те са от вътрешността на тези, да. Е, те не само вътре в тях ги има. Да, зато и стана объркването. Тот събираш там някакви камъни. Еми, да, прилепи. Прилепи, добре. Прилепи да са. Еми, още един ме стана.
Rich Elementium. Steady hand, който. Аха. Поредния кукуш. Да. Поредното говорим с някой. Армия от камъни. Трябва да ги, да ги пратим до сейфче. Та за сега никъде е опасно по пътя. Така е. Добре, заиграха с някакъв. Аз му ти ги изкърчирах. Мои половината хукнаха към някакъв. Не трябва ти 5 бройки. Да. I need to get closer. Ами, не дракони. Е да позная кой камък иска да убим пак. Шокиран съм. Аре уби пак 5 от нещо. 6. Дайте с дракони. Те падат поради някакви причини. Причината е уби просто още мало. И после се върни, уби следващо. Някои не са паднали да се напити, така че има и в предвид това нещо. Са много на високо. Аз би една с един дракон с 160к. Ясно, добя. Там ще далече не ни го отбори. Да. Тук и да, в другия край. Между другото. Е, тук има 7-8 поне на главата. Ама ти във въздуха ли, деца? Да. Те падат на земята от време, тях трябва да би. Идеята е, че като паднат съм с по 10 000 живота. Това е много хубаво по принцип.
Ето, ето, тук има една. То не е само един, бая се. Давай, мачка. Това такива падна, то ни без интерес. Something first. Да. Трябва да намерим нещо. Да, я вен да не е тук. Средата. Да, е къде. I don't have a target. Та и... Тега ти чука, господина чука. Да... Сега е време за големия. Да. Не може би... Не, само ще купим кристала. Не, ще дойде големия. Удари на кофа. Звука. What the fuck? Добре, и това е... That's still recharging. Okay. Това не е малко по-интересно преди малко. I can't attack that target. Къде си? Ами, свърши ли квест? Да, свърши глупостта. Окей. Ми трябва да отидем сега или долу, или в дясно. Давай долу. Трябва да си дам фоллоу. Аз докато такова.
Окото по-правим. Ти говори, аз просто си мюзвам микрофона, защото шумя тук. Да, бе, хубаво. Е, защо реши да не та фалло не сега? Ще ми кажеш ли? Какво? А, отиваме за Тоса. Да, добре, го направи. Само мастер план не съм попълвал, ама ще го взема после. Какво не се? Някакъв мастер план не съм взел, ама ще го взема после. Окей. Okay. Ти не си го имал квеста. Този предфини. Ето пак някакъв квест, който не съм го видял. Не, не, не. Ето, какво да едно правя? Не, да, какво направиш. Разсвършвата стъпата зона, че не мога да я трая вече. Ах, ти го пуста цялата зона. Each day is a blessing. Be well. Boom, shroom. Не мога да разбера какво се... Gather sample of red mist. Окей. Okay. Вероятно някъде по средата. Защото имат някакъв хук в принцип. Най-ново дед ги събирам билки от тях. То пак е, пак е нещо поне. Да, е от 10 пада една билка, другото е шлак. Имам Red Mist-а го взимах тук, защото имам един Giant, не трябва. Да, да търси. Това е така имам Red. Надо пуках някакъв друг път. Ураган ми надо главата. Мислиш.
Да. Warm wishes to you. Safe journey. The Naru have not forgotten. Искам да задачам, скоро ще свършим зоната. Алелуя. Там стоичка е. Да. Ето се бим, ще се бим, бе. Мехе, тези големи стана хама. Кой скатка са? Събира някакви червени купчинки от тези кашони. Jesus. А, има чест. Радва. Едно хендова брадва с егилите. Добре, поне да имаш да ги бим тез. Уби. Окей, този къде изкочи? То няма пукнат съндък тук. Да, пък. Те не са ти са ни чувал, че не са отпочни. Да, ми дай газ писам, но на време съм между мобове, които няма да ги бим. Които са набрани един върху друг. С хънтър, който има дед зона. И пет, който ни пази агрот. Гениално. Са го измисляли просто.
Забавляваш ли се? Направо. Не. Еми да, аз ги чистя, за да ги взимам. Не си мисля, че само ти е сформазане. Нищо не се мисля. Той пет ти даже ще убият пета. Так толкова е useless. Ма useless е безполезен и пет. Той нищо не прави този пет. Абсолютно... глупост. Тук долу има някакви такива чувачета. Ето тук долу. Ето го. Еми давай аз ставам и се връщам и си аз. Спална ли стоял? Добре, ти си най-упорития тип, който съм срещал. Честно ти казвам, къде има гони този. Най-интересно е, че имаме да бием някакви тук, обаче аз не видях един от тях. Те са някъде в другия край. Те са... тука. Тука. Уш. Уш. Наблява се на уш. Долу. И надолу, ама аз съм още с червени глупости да съберам. Ето ги. Ето така. Има ли от червените глупости там? Гледам, има. Значи ако сега сад малко навърнат на тез... не знам вече. Добре, така долу са. Долу за... еми боя. Има и турбичка, колко ти искаш? Държи, кое си имам. И бутуши имам. Господа, пилни бутуши. Ебала. И бол има даже с тея. С кое си? Той е хубаво има бол. Те си ги изсипват отгоре, като камъни парат. Лек. Къпът по тези дет реаги бим има двама спалнати. Дето ги падат, валят от небето. Да. Да, използвам. Как се правят с тях, човек? Едните блъскат да падат отгоре, другите с камъни ги целят, като паднат много на земята, да, докато са надолу паднали по лице. Но той заслужават. Падна един отгоре, че. Искам да го хвана, ама не можах. Той хвана земята с лице, няма проблем. Той е хвана. Важно е да хваниш нещо. Той. Айде, пак говори споредния. Бъди зелен поне. Мини покрай някоя гъба. Тъй. Мари. You've caused enough damage, Glob. The Earth welcomes you no longer.
I'm out of range. I need to get closer. It's too far away. I'm out of range. No chilling one. That's still recharging. I can't cast that yet. Why you must come here? My cave! My cave! Me never heard your cave! That spell is a weapon. Още не идва. Къде ще закъснява малко. Ти ще ходиш на гости или те ще идват лад? Ще идват на гости. То сме отдаря подари ми пета за 10 лет. Искаш. I don't have a target. Това му беше силата на този? Знаеш какво? Не мога да повярвам. Интересен квест. Това беше забавно до някъде. Да, бе, гониш го. Да, додваш гъбите. На фона на другите шлаки. Това беше... Так, не мога да повярвам. Сейм. Аз искам да вземем да приключвам, че ставам пак 2 часа. Добре, камън. Лъка ми изглежда по същия начин, просто е малко по-хов. Дай да приключвам. Добре. Айде. Айде.